Първо, отворете своя Roblox акаунт в уеб браузър и се уверете, че сте влезли в профила си. След като сте на началната страница, погледнете в горната част на екрана и кликнете върху иконата на зъбно колело, за да отворите менюто с настройки. Оттам изберете опцията Настройки и отляво ще видите няколко категории. Кликнете върху Поверителност и ограничения на съдържанието и превъртете надолу, докато намерите секцията Видимост и частни сървъри. В тази секция кликнете върху Видимост, където Roblox ви позволява да контролирате кой може да вижда вашия онлайн статус. Тук просто променете настройката за онлайн статус на никой и така ще изглеждате офлайн за другите потребители, дори когато сте активни в Roblox. Това е особено полезно, ако искате поверителност, искате да играете без прекъсвания или просто не желаете другите да виждат кога сте онлайн. След като запазите промените, всичко е готово и вашият онлайн статус вече няма да бъде видим за никого.